Ние продължаваме да се мъчим в студиото в България 24, докато Зиси е на топло в Калифорния и отива да търси сняг. Бързам да представя третия ни гост за днес. Това е адвокат Карл Луканов. Както каза, Зи може да има истински дядо Коледа, може да има дядо Коледа менте или неистински, така да го кажем. Но бащата е само един и то е истински. Точно с адвокат Карл Луканов ще си говорим за денят на бащата и за споделеното родителство. Но нека преди това да видим едно видео и за протеста, който предстои на 26 декември. Едно от всеки пет деца в България живее с единия си родител. При такива деца има по-голяма вероятност от злоупотреба с наркотици и ангажиране с хулигански дейности. На 26 декември елате на площад Независимост в подкрепа на споделеното родителство. Адвокат Луканов, здравейте. Здравейте. Много тежка тема. Все повече семейства се разделят, дори да нямат брак, дали може да живеят заедно, но разделят се. Децата остават по майката, при майката, защото така казва закона обикновено. Няма кой да отнеме правото на майката. Обаче е страдание за децата. Ето, видяхме какви са статистиките. Защо не могат да се спогодят родителите с това споделено родителство? Какво се случва от законодателна гледна точка? Самия закон вкарва родителите във война. Закона не дава, той въобще не говори за майки и за бащи. Според закона родителите имат равни права. Това, което дава преимущество на майките, е съдебната практика, която още там в 60-70-те години приема, че майката е по-подходящия родител да отглежда малки деца и момичета. А бащата по-подходящ да отглежда момчета в пубертетна възраст. Това положение дискриминира и двата пола. Въпреки, че на пръв поглед бащите са по-ощетени, реално от това положение са ощетени и майките, защото по този начин те въобще губят възможност за кариерно развитие, остават без лично време, никой не иска да наеме майка с деца самотна. Ако се погледне националната статистика, една от най-рисковите групи за бедност и край на бедност са самотните майки. Но те стават все повече. То това е пандемия вече. Защото сегашният закон кара съда, ако... В 2008 имаше една голяма промяна в семейния кодекс, която малко незабелязана мина. Алинея 1 на член 59 допусна споделеното родителство. Не пряко наричай го така, но казва, че след развода родителите по взаимно съгласие решават въпросите, свързани с местоживеенето на детето, отглеждането му и всички други въпроси. И следващата алинея 2 казва, ако не се разберат, съда избира един от тях, на който да възложи упражняването на правата. Съответно, другия става неделен татко или майка. И ако и двамата искат да останат в живота на детето пълноценно, а според на Запад са правени такива изследвания, и според психолозите, за да запазиш пълноценна връзка с детето си, трябва да го виждаш поне 35% от времето да е при тебе. Иначе постепенно връзката почва да се губи. Същото е и с родителски инстинкт. Ако имаме го и двата пола, но ако не се упражнява, той залинява. Така че всички се раждаме, природата ни е направила изначално еднакво добри, но тези инстинкти, които не ги развиваш, те закърняват. И ти един човек, ако го лишиш от възможността да бъде баща или майка, той постепенно почва да си губи качеството. Да губи инстинкта си. И не знам защо толкова хора се плашат от това споделено родителство, особено тази оборима презумпция, която искаме да се въведе. Тя всъщност единствено размества доказателствената тежест. Ако сега и двамата са принудени да доказват колко е лош другия, колко добър си ти, да се поливат взаимно с помия и в това безумно състезание, за да избере съда един от тях, презумпцията споделено родителство казва и двамата сте еднакво добри. И ако единият от родителите смята, че другия има някакви недостатъци, които не му позволяват да участва пълноценно или той самия не иска, тогава съда може, както и до сега, да присъди правата само на единия.
Но в тежест на този, който смята, че другия е негоден за родител, в него тежест ще бъде да докаже това нещо. Така че нищо чак толкова страшно няма. Добре, как бащата да си защити правата, защото аз имам приятел, който, разбира се, съда е се изказал, че той трябва да вижда колкото майката да вижда детето, толкова и бащата трябва да вижда детето. Въпросът е, че той качва видеа, където се вижда как майката го гони, как детето го нарича ти си лош баща. Той казва, ма кой ти каза това? Мама ми каза. Тоест, няма ли по някакъв начин и на жените да се наложи някаква съдебна отговорност да не настройват децата срещу бащите си? Аз тук не бих избягнал да говоря за жени и мъже, защото като адвокат имам и клиенти жени, които страдат от същото. Верно, че са по-малко от бащите, но имам защитавам и майки, които по няколко години не могат да си видят децата. Това е следващия... Не, то, че реципрочно е. Въпрос е... Бащите са повече за сега, защото съда по-често присъжда правата на майките. На майките. По-често бащите са жертва за това неизпълнение. Но това е един огромен проблем и признак, че нещо с държавата ни не е наред. Няма уважаваща себе си държава, която да допусне неизпълнение на съдебно решение. А България вече поне 8 пъти е осъждана в Страсбург за това, че този тип решения не могат да се изпълнят. На теория има два механизма. Един е водене на наказателно дело по член 182 алинея 2 от наказателния кодекс, а другият чрез съдебното изпълнение. Но то е предвидено като за вещи, не като за предаване на деца. Има специален член за как се изпълнява решение за родителски права и за режим на лични отношения, но той не работи. Държавните съдебни изпълнители работят само през седмицата, събота. Добре, вие в момента отнехте надеждата на всички родители, които се борят да видят децата си, като казахте, че едва ли не съдебните изпълнения не работят. Много лошо работят. Това е една обществена тайна и ние затова е много от исканията ни е този механизъм да заработи. По какъв начин? Предложението ни е от съдебните изпълнители да премине в полицията съдебното изпълнение, както е в много други държави. Тоест, защото полицията работи 24 проблем, часа. Обаждат се на полицията, полицията идва, взима детето от ръцете на майката и го дава в ръцете на бащата. Да, както направиха регистър за домашно добре, насилие. Добре, ако детето пищи, тръжка се, реве, какво правим в случая? Значи полицията разполага с детски психолози, има детски педагогически стаи, където работят обучени психолози. Освен това, не е задължително да бъде дърпано детето. Когато има такива опасения, може да дойде психолог да работи с детето, може родителите да бъдат повикани в районното управление, където да бъде обяснено на този родител, който не иска да, който препятства изпълнението, какви са последствията, защото осуетяването на съдебното решение по какъвто и да начин е престъпление според наказателния кодекс. Вие вярвате, че това в нашата държава ще стане? Аз да ви кажа, честно, силно се съмнявам. Полицията не си мърда пръста за нищо, камо ли да отива и да разрешава споровете между мъжете и жените. Но лошото е, че ние пак ще останем последни в цяла Европа. Значи, оправдават се с менталитета ни, с народопсихологията, която била балканска. Мечте румънците и гърците приеха закони за споделено родителство и скоро ще са на светлини години от нас. Те са на светлини години от нас. Значи, след като и те могат, значи ние можем. Въпрос единствено на желание. Добре, кажете сега за 26-ти. На 26-ти ще организираме поредния протест, да отбележим деня на бащата и да напомним на институциите, че е крайно време да обърнат внимание на децата на разделени и разведени родители. Не на бащите толкова. Нали, използваме като повод деня на бащата, но тези, които са най-вече потърпевши от тази ситуация, са децата. Защото независимо дали са отделени от баща си или от майка си, децата страдат. В тези дела за родителски права няма победител. Там винаги детето е губещо от войната и родителите са губещи. Затова най-добре би било, ако наистина държавата направи стъпки към това споделено родителство, което искаме, и то върви с система от мерки, които да тушират този конфликт, с промяна на терминология, на
въвеждане на услуги, които да обяснат на хората преди да влезе в тази битка, какво ги очаква, какви ще са последиците за тях, както е в щатите, например. Измислили са страшно много механизми, не е нужно да откриеме топлата вода, просто трябва желание от страна на държавата, която осъзна, че има проблем с родителските войни, но все още не иска да направи следващата крачка, да предприеме някакви реални действия, за да някаква, се бори с тях. Имате ли някаква статистика колко семейства в България са, са разделени? Тоест колко са самотните майки с деца и съответно с бащи? За съжаление няма точно такава статистика. По едно време бяхме изчислявали, на база, защото данните са за самотни майки, примерно, но те са, самотните майки може да са по причина не само развод, а това, че съпруга е починал. Ясно. И от, има данни за разводите, има данни за това колко деца живеят с единия си родител. И стигнахме тогава до една цифра, която е много груба. И тя беше 300 000 деца на разделени родители. Страховито звучи. А междувременно, докато госпожа Офения Кънева беше председател на Държавната агенция за крила на детето, тя беше започнала едно изследване чрез училищните психолози, което обхващаше децата, които ходят на училище. И първоначалната цифра, до която бяха достигнали, тя беше за деца на разделени родители, чието родители са в конфликт. И първоначалната цифра беше 17 000 и това касаеше само децата, в... които са в училищна възраст. Да. За съжаление смениха и след това тази, която пое агенцията, не продължи това изследване. За съжаление, бройките ще се увеличават. Аз пожелавам за Коледа повече деца да са и с майка си, и с баща си. А пък на 26-ти, който иска, къде и в колко часа може да отиде на протеста? От 11 часа, триъгълника на властта, площад Независимост, около тия стъклени куполи, дето и направихме. Чудесно. Много благодаря за това гостуване. А вие, драги зрители, имайте прекрасни рождественски празници и ще се видим след нова година.